Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Илия Илиев. Вие сте с платформата Свободни вярващи и амбициозни CBA. По случай 6-ти рожден ден на платформата снимаме епизодче от нашата любима поредичка с Мариан Мохабет Студио. И днес, което за мен е изключително така хем благословение, хем проклятие, аз ще бъда в обувките на Мариан и ще заема ролята на водещ. Той ще е модератор. Което по принцип не ми е сила, въпреки че съм много сладкодумен човек. Мариан може да потвърди, но все пак да видим как ще се представим. И аз как ще се представя, когато не съм водещ. Разбира се, но да не забравяме, че както сме казвали, че в пилотния епизод на Мохабет Студио, тук може да си говорим за всичко. За абсолютно. И за много. Така че, приятелю, каква ще е темата на днешния разговор в Мохабет Студио? Темата е предстоящият 6-ти рожден ден на платформата Свободни вярващи амбициозни CBA. И аз ще отговарям на въпросите на Илия. Надявам се да не бъдат толкова хъпливи. Никакъв случай. Искам да кажа, даже бих казал в моя защита, че няма абсолютно никакъв скрипт. Мариан ми каза идеята преди една седмица. Аз имах време да се подготвя, но не съм се подготвил. Така че всичко ще бъде буквално каквото... На момента. На момента, да. Каквото каже сърцето и душата. За мен това е по-важното в интерес на истината, защото и самата поредица е такава. Така, може да започваме лека по лека. Най-напред, как сте, господин Карацанов? Как се чувствате като така водещ, създател и организатор на всички процеси в платформата? И ръководител. И ръководител, разбира се, и то главен. Чувствам се прекрасно след 6 години, много трудности, премеждия и се радвам, че стигаме на този момент днес да отбележим нашия 6-ти рожден ден с успехи, за които преди 6 години никой не вярваше, че някога ще се случат, но те са факт. 4000 посетители в сайта само за тази година. 185 абонати имаме до сега, като знаем, че канала на CBA в YouTube съществува от 2021 година. Преди това CBA беше само в сайт. Това са огромни постижения. Аз като ръководител се чувствам прекрасно, чувствам се щастлив. Като водещ, както знаете, от тази година много рядко съм се заявявал като водещ. Оставил съм тази роля на моите нови колеги, Анастас Ковачев, Петър Киричев, Илия Илиев. И да. Съжаляваш ли за това? Не съжалявам. Мислиш ли, че може би изгубях малко този тренинг, който бях натрупал като водещ, но пък ролята на ръководителя и отговорностите, които се увеличиха, ме задължават аз малко да се отдръпна от ролята на водещ. Но при такива прекрасни колеги аз няма как да съжалявам, че не съм водещ. Значи смяташ, че можем да поемем щафетата и някой от нас да стане водещия, така ли? Да, абсолютно. И Анастас, и Илия, любими на нашите зрители. Как няма да поемете? Ще поемете. Ти си заместник ръководител, така че... не те разочаровам по някакъв начин. Защото за първ път влизам в обувките на... Справя се прекрасно. Тази роля не се знае още. В самото начало на нашия разговор сме. Аз вярвам, че ще се справиш. Но, приятели, аз искам да те... То няма как да не те попитам следното, понеже аз съм един изключителен привърженик на мечтите. И не само на мечтите, но като цяло мечтите, които имат зад себе си някакъв дългосрочен план, които водят към нещо така по-висше, може би. Защото всички сме имали младежки мечти, купнежи, да караме скъп автомобил, така, примерно, да имаме къща на центъра на Барселона. Но това ли беше една от най-големите мечти? Всъщност, какво те подтикна, как стана така, че ти да мечтаеш да създадеш нещо, което вече да поддържаш 6 години, за което аз съм изключително горд с теб, бих казал. Не само да се възхищавам, но аз съм и горд с теб, защото смея да твърдя, че си ми изключително голям приятел. Така е. И дори побратим в много идеи и принципи и ценности. Така че аз съм изключително горд и че ти си преминал през толкова трудности, дори липса на подкрепа, много пъти сме си оговорили. Да, би ли ми отговорил на въпроса, дори да е синтезирано кратко? Любовта към журналистиката ми подтикна и желанието ми за
бързо реализирани. Просто нямах търпение да минат примерно тези 6-7 години, да дойде време аз да завърша примерно журналистика, макар че аз в момента не уча журналистика. Това ме подтикна да побързам. Много малко хора знаят, че аз преди CBA една година съм се развил в един друг мой проект с други колеги. Една част от тях се присъединиха към CBA, друга не бяха част от CBA. Тогава реализирахме един музикален проект с идеи за музикални видеоклипове, музики, даже имаме и написани текстове от него време и мелодии към тези текстове. Певец така и не намерихме. Но да. Можеш аз да съм певец. По-късно, една година по-късно, това ме подтикна да продължа към CBA. И всъщност мои някои приятели ме подтикнаха. Аз правих клипове доста по-рано преди CBA, но не ги публикувах. И тези мои приятели ме подтикнаха. И септември, октомври, ноември, декември 2019 започнахме да я публикуваме. Все още CBA не се казваше CBA, казваше се MDN Studio, после CBA TV. Така стартираме на 25 декември. Всъщност тя CBA стартира малко по-рано, преди 25 декември, но реално това име, тя го... което се е затвърдила. Да, излезе на 25 декември 2019 година. Затова 25 декември 2019 е рождения ден на CBA. Но реално началото на CBA започва още през юли-август 2019. Но както казах в началото, любовта към журналистиката ме потикна аз да създам CBA. Като, може би, онлайн дигитална телевизия. Такава беше идеята в началото. Последствие това се разми. Но общата идея си остана. CBA да е платформа за всички и разнообразна. Не е типичен YouTube канал. Чудесно. И достатъчно ясен. Абсолютно достатъчно ясен беше, доколкото аз разбрах, извинявам се, това е било някаква метаморфоза. В смисъл, вие сте започнали от едно, изведнъж любовта ти към нещо друго, коренно различно, което в момента ти ще кажеш, аз ще попитам, за съжаление или за радост не фигурира чак толкова много в живота ти, именно любовта ти към журналистиката, защото професионалното ти направление в момента е друго, но аз забелязвам, че имало някаква така метаморфоза, но в крайна сметка ти все пак си стигнал до някаква върхова точка и в момента можем да снимаме това, което снимаме сега. Така е. За добро или за лошо, по-скоро за добро, аз съм сигурен. Оттам възниква и следващия ми въпрос. Ти съжаляваш ли, че по-сериозно не си се заел с журналистиката, което, както ти самия казваш, е голяма твоя страст? Защото аз за себе си веднага мога да ти отговоря. Моята най-голяма мечта беше да стана пилот на самолет пътнически. Може би единственото ми съжаление за сега в този етап от живота ми е, че аз не разбирам от математика. Ако разбирах от математика, повярвай ми, в момента можеше да съм в небето. Но проблема е, че... Но съм на земята. Проблема е, че аз не разбирам от математика и не можех да се занимавам с това, което обичам. Наистина и в момента се търся все още. Дори. Към някоя друга така мечта, която ми идва от сърце. Но ти, специално при теб, как е положението? Всъщност аз имах 3 желания за професионално развитие. Журналистиката, правото, историята. Така бяха наредени. Но поради някакви стечения на обстоятелствата, година и половина преди да завърша 12 клас, избрах да се развивам историята. Няма някаква причина, преди която аз не съм избрал журналистиката. Реално. Значи, действително това беше един много труден избор. Аз те разбирам напълно и съм сигурен, че е така. И най-вероятно, може би, не знам, като завършим това, може да захванем още нещо друго. Абсолютно. Ще видим. Да сме живи и здрави, имаме още много път да вървим. Но очевидно, щом CBA продължава и в момента, т.е. тази идея не е пропаднала. Да, като цяло ти наистина успя да ме обориш, за което е голямо браво, ти просто си решил журналистиката и така свободното изразяване на мисълта да ти е хоби. Да. Което е нещо страхотно. Много е хубаво човек да има хобита и да ги поддържа. Аз лично също имам много и знам, че понякога дори е много трудно да ги поддържа тия хобита. И изисква време, ресурси, не само пари. Ресурси чисто физически, емоционални, психически, ако щеш, така че да, наистина страхотно. Аз наистина, както се казва, ти правя евала. Нали?
Много, много така интересен път на развитие имаш ти. Аз много пъти сме си говорили за това как дори без особена подкрепа, в началото аз съм сигурен, че било доста трудно, защото всяко начало е трудно. Разказвал си ми за липсата на подкрепа и може да го разнищим малко този казус. Как, въпреки че си нямал особено голяма подкрепа и така нататък, ти все пак си останал амбициозен и вярващ. И свободен. Това беше много трудно, между другото. Макар че не виждаш подкрепа на хората, дори на най-близките си, ти да останеш вдъхновен да продължиш. И това, за да продължа, всъщност, двама човека в моя живот ми помогнаха, така да кажа, образно казано, аз да продължа. Единият човек е Кристина Купинова, която е създател на CBA. Моя голяма приятелка също, Криси. И още един човек, сега няма да споменавам имена, но много близък до мен човек, който за тези 6 години винаги ме е подкрепил, абсолютно винаги. Дори когато съм имал периоди, когато съм искал да се откажа, да се спра. Но винаги е била до мен. И може би тази малка подкрепа, но макар и важна за мен, се е отразила да продължа и да не се откажа, въпреки че не беше много прекрасно да не виждаш подкрепата на хората, но такъв е живота. Продължихме. Не съжалявам, че съм продължил, защото виждам плодовете на моя труд в момента. И не само на моя, на всички, които са били част от CBA, а те не са малко. В сайта на CBA ги пише кои са били част. Няма смисъл да изборявам имена. И кои са част сега. И кои са част сега. Нови допълнения. Да. Така че гледам напред. Не искам да гледам толкова към миналото. Случвали са много събития назад в нашата история на CBA. За 6 години бих казал, че даже свърх много. Но продължаваме напред. С вас. Изключително. Наистина и пак ти казвам, браво. За това, че ти, въпреки че си виждал много трудности по пътя си и доста камъчета, които могат да обърнат каруцата. Те обръщаха. Смятай, и ти все пак си ставал от пръхта, изтупвал си се и си заковавал наново и си впрягал коня. Имаше много периоди. Може би не минаваше година от един рожден ден до друг, в който да не се случи някое събитие, което да се опита да обърне каруцата. Може би между 5 и 6 рожден ден, за първи път тази година, нямаше такова събитие, което може да обърне каруцата. Но преди това, всяка една година, между 25 декември 19-20 имаше събитие. 20-21 пак, 21-22 пак, 22-23 пак, даже говоря между рождените дни. Между 22-23 бяхме спрели за 3 месеца. Бяхме се отказали. Но тогава разбрах, че моят живот в момента без CBA няма как да върви. В смисъл, това нещо, което го правят, то буквално се слива с ежедневието. Да. То не минава ден, без ти да мислиш, без да създаваш нещо. Това ще да попитам, какво би правил, ако не беше това? Имаш ли някаква, така, със сигурност, ние сме млади хора, имаме изключително много мечти и цели, въпреки че аз от лична гледна точка в момента съм малко в застой и се опитам да открия така някакво ново поприще, но ти като млад човек със сигурност имаш и много други мечти и цели. Вярвам, че колкото и голяма част от теб да е, от житейския ти път да е CBA, на колкото много уроци да те научил, аз съм сигурен, че има още нещичко. Примерно, даже може да не е едно, може да са две, може да са 10, може да са 15 неща такива. Има ли нещо друго, за което би заменил CBA? Не, по-скоро не би заменил в момента. Имам предвид нещо, ако липсваше CBA, щеше ли да има нещо много такова? През тези 3 може месеца, да е всичко. През тези 3 месеца, когато не създавах CBA, разбрах, че ще ми е много трудно да намеря нещо друго, с което да запълня това свободно време. Разбирам те, между другото. Много добре те разбирам. И това е породено от факта, макар че тогава CBA нямаше още 4 години. 3 години и половина. Между април 2023 юли 2023. 3-4 месеца. И аз тогава разбрах, че без CBA се чувствам все едно съм едно нищо. Как да кажа. Може би историята е нещо, което може да замени CBA, но както виждат всичките нашите зрители, всичките ми интереси са слети в CBA, дори историята. Да, наистина има някаква страхотна симбиоза между... Всичко е една симбиоза, една много добра симбиоза.
Да, и браво, че нещата ти се получават. Има много хора, които опитват да съчетаят много неща в едно и почва да жонглират с едни портокали, 3-4 на брой. И успяват. И накрая 2-3 падат. Да. И остава един. Не, Пракат. в CBA много неща през тези 6 години са идвали и са си отивали. Като продукти, със сигурност. като идеи. Но основният замисъл, той се продължава. Това е същинското на CBA. Че тези неща, важните, те остават. И много рубрики, да, вече една от рубриките, Млад фотограф, вие не знаете. Или може... Не. Знаете, да. В тази година беше завърнала, но тази рубрика, тя е останала в CBA още от началото. Още от януари 2020 година. С прекъсвания. Но тя е, може би, един остатък още от ранните месеци на CBA. Няма друго в момента в CBA, което да е останало от тогава, като продукция. Дори поглед към стари рилове, сред периода, те са от 22-23. Да. Заедно можем повече. Един брилянтен проект на CBA, социалната тематика на CBA, нали, чрез Заедно можем повече. Това е един мой любим и аз съм проект. Вярвам, че скоро ще има нови издания. Но това е същинското на CBA, социалното. Социалната ангажираност на платформата. И това ще наблегна тази година, 26-та, с вас, на тази социална мисия на CBA. Да. Това е страхотно. Добре, а ти как смяташ, дори да не е само като план за до година или за по-до година, като цяло напред в бъдещето, не до толкова как ще се развие самата платформа, как смяташ по-скоро да привлечеш вниманието на масите, хорското внимание. Как смяташ, трябва ли да има, например, нови проекти, нови социални ангажираности, както самия ти каза, нещо, което така да жегва отвътре и за да може хората да се припознават в това нещо? Как смяташ? Какви са твоите идеи? Нови продукти се правят постоянно, мислят се постоянно. Така е факт. Нови инициативи също. Да, искам да бъдем по-ангажирани, по-социално ангажирани с нови инициативи. Надявам се, че тази година ще се случат, за да може да привлечем нови хора към нас. Дори да не са част от CBA, поне да бъдат зрители. Да, разбира се, да. Да участват в инициативи, които ние ще организираме. То това пак ги прави пряко или косвено част. Сега е много голямо семейство като цяло. Да. Така че... Вярвам, че и през следващата и през последващата година това ще бъде една основна част от CBA и ще успеем да го разгърнем все още. Да разширим нашето семейство. Дори чрез нови продукции. Това е страхотно, наистина пожелавам. Всъщност, много хора си мислят, че ние правим един обикновен YouTube канал. Не е така. Ние правим клипове, които имат ангажираност към зрителите, те са социално насочени. Те не са най-нормални клипове. Ние не търсим зрители чрез провокация. Много е лесно. Всички го правят. Да провокират. Ние провокираме зрителите да участват. Не правим тънки провокации, някакви провокации чрез скандално съдържание. Това не различава от всички останали, че ние не правим скандално съдържание. Ние правим съдържание, което е важно, което е насочено към зрителите. И към малките, към и големите. Това е тънкият момент, който... Съгласен съм с теб. Наистина това е много се опитвам да го задържа. Да. И да не излезем от тези релси. Защото е много лесно да направим нещо провокативно и всички да нагледат. И скандално. И да избухне. И да избухне самото съдържание. Но, как да ти кажа, от опит, може би, не от мой опит, от опита на хората, на българина, ако щеш, всяко чудо за 3 дни. Така е. Така че по-добре си карай праволинейно, нали, както... Така и правим. Караме праволинейно, дори не караме на цикли, защото при нас няма цикличност. Караме само напред, нищо не се върти. Да, това е... И ще продължаваме само напред. Това е страхотно. Виж сега, понякога за разнообразие е хубаво да има така. Някой завой, ама то... За разнообразие, той на магистралата има завой понякога. Но иначе не правим. Всъщност правим понякога резки завой, но не чак толкова резки. Това е важно. За да преобърнат каруцата. Това е много важно. Много ми е интересно следното така. Какъв е фидбека? Имам предвид, има ли така
браво, ти си страхотен, има ли хейт коментари, винаги е било много интересно така, по-дълбоко да Интересно е самото зад кулисите. Има и такива, които са, може би повечето са положителни, но има и така, Има ли доста нещо, критикарски. което Аз имам един любим, който постоянно се го чета и така се забавлявам. Моля, критикарски сменете. коментар, нали? Да, аз ще го перефразирам, но идеята му е, моля, сменете, не може да намерите някой по-добър водещ. Спрямо мен. И аз този коментар винаги много се смея, много се забавлявам. Даже спомням, че той дойде точно на рождения ми ден, на 18-ти ми рожден ден, по някакви много интересни обстоятелства. Това беше много забавен коментар. Той се стои, ние не треем коментари, не заглушаваме коментари. И в TikTok е така, и там има всякакви критикарски коментари. В името ни пише свободни. Свобода. Абсолютно. Много ма кефи, например, защо такива коментари не ги пинваш и реагираш с такова, слагаш им хард реакта? Защото не искам да се свързваме чак толкова много. Да, това е хубаво, но не забравяй, че винаги има позитивен фидбек и критика. Винаги ще има. Което не е лошо, между другото. Щом има, значи хората са активни. Абсолютно. Ако няма, нали знаеш, че лоша реклама няма, особено на нашите географски ширини? Да. Така че нека да критикуват. Това е страхотно. Важното е ти да продължаваш напред. Аз се радвам на критиката, когато е градивна. Знаете, че ние когато си говорим, критикуваме се сами, но когато критиката е градивна, тя е важна. Така е. Да. Това е много хубаво. Понеже наистина, в крайна сметка, съм виждал и случаи, когато хора от някакъв негативен коментар и така нататък спират всичко, което не е правилно точно. Не, всеки може да види клиповете ни. Първият клип, който публикувам в YouTube до сега, всичко е налично. Може да ме видите, като съм бил на 15, на 16, на 17, това е страхотно, Мариан, на 18, на 19 и на 20. Сега ми изникна един въпрос. И може да накритикуват. Кое? И може да накритикуват колкото си искат. Абсолютно. Сега ми възникна точно един въпрос. Ти някога било ли ти неловко, било ли те е срам да застанеш пред камерата? Защото, примерно, аз сега в момента умирам от срам. Може би, знаеш кога ме беше срам? Вие не знаете, но първите ни клипове се снимаха навънка. Бяха много нелепи. Знам го това. В смисъл, не че са били нелепи, знам, че са снимали навънка, извинявай. Бяха си нелепи. Аз си го казвам. Бяха си нелепи първите клипове. Тогава беше много странно. Трябваше буквално с телефона, както снимаме. Излеземе там на един парк, снимаме. Криси оператора, снимаме, аз говоря. Не на мен минават хора. Аз блокирам, забравям. Наново, видим ли хора. Сега търсихме някакви тънки моменти, в които ни минават хора. Мънка може да е 40 градуса, ама ние на пека там снимаме. Първите клипове да са снимане на 2-3 градуса навънка, аз съм всяки. Държа телефона в ръка, чета си текста, мръзна, трипера, ама там трябва да го заснем. Това беше в началото. Сега си вече влязохме в студиото, няма хора, никой не те гледа, камерата, джаста праста снимаме. Заедно можем повече, 2-3 епизода, 23-та година. Тогава да снимаме навънка. Опита вече и все пак това, че минават хора, да притеснява понякога. Как ще реагират хората? Изключихме го това. 24-та снимахме филм. Най-грандиозният проект на себе до сега. Филма е по сеансто по сега идеята, предполагам сте го гледали. Нашите зрители 100% са го гледали. Тогава пак имаше такива моменти. Снимане навънка, вече като че ли си претръпнал. Претръпнах. Скоро не съм снимал навънка, нямам идея как ще го усетам. Така че скоро ще бъде. Да. Ще е завръщане към старите корени. От самото начало. Може би да, завръщане към старите корени. CBA е поникнала навън. Да. И ще продължава да се разраства навън. Така е. И това е страхотно. Знаеш ли, всяка въпрос ми хрумна, защото просто като казах навън и ми е първата асоциация. Имаш ли представа, от Пловдив съм, имаш ли представа дали хора от чужбина гледат? И горе да имаш някаква статистика? Не знам. За сайта съм виждал статистиката, че има хора, които гледат сайта от чужбина. Сега, не мога да кажа дали това са мои близки или са по принцип някакви хора. Но има такива. Може би и за YouTube има. Не знам. Трябва да се задълбочат статистиките. Мисля, че има статистика. Мисля, че има, да, но не съм ги гледал. Пропуснал съм. Защото това е наистина...
Интересно Има. да разбера. Има. Със сигурност има. Даже мисля, че си ми показал от някъде някаква статистика, още докато бях в Щатите, обаче Мисля, че може има. да се бъркам. Но това е страхотно. Имаш ли представа горе-долу от кои държави или не? Има от Европа, има от Америка. От кои държави в конкретика в момента не съм подготвен. Да, имам предвид горе-долу от кои знам. краища на света. Но Сега не има. вярвам да кажеш Хаити. Има. Или Барбадос. Сигурност има. Това е Да. хубаво. Браво. Значи, Достигаме до така, една голяма навънка маса, извън България. Което е страхотно. Аз винаги съм се радвал като видя статистиката. Аз съм човек на статистиката, макар че не обичам математиката, но работя с статистики в CBA, работя с таблици, работя с диаграми и от тези 6 години всичко се следи. това е доста всъщност занаяци. Тази година, Направо си е кета. тази година реших дори да публикуваме всеки месец статистика на сайта. С растежа на сайта. Да. Аз забелязах. Да. Това е страхотно. За да се знае, че има растеж. Дали някой да каже, че ние си измисляме числа. Не си измисляме числа. Това са реално базирани. Математиката е точна наука. Да. Там няма ала-бала. Абсолютно. Добре, страхотно. Има ли нещо последно, което ти би искал да добавиш като за финал? Като поздрав за рождения ден на CBA? Аз ще отправя една благодарност към нашите зрители, нашите приятели, които за тези 6 години не ни оставиха сами, може би. Благодаря ви, че ни подкрепяхте. Благодаря ви, че ни гледахте. И ще продължавате да ни гледате. Отделно искам да благодаря на всички мои колеги, които за тези 6 години минаха през CBA и на вас, настоящите. Оценявам вашата роля. На абсолютно всички, които са минали, които са се оставили отпечатъка върху CBA, гарантирам ви, този отпечатък се пази и е важен за нас. И ние ще го надграждаме. Благодаря и на теб, че за първи път взе ролята на водещ. Благодаря, че се съгласи преди няколко месеца да поемеш функциите на заместник ръководител на CBA. Благодаря, че стана втори водещ на CBA, нали, първото дуво на CBA водещи. И да, аз винаги обичам да благодаря. Ще благодаря на рождения на CBA отново на всички. Да. Бъдете здрави. Това е най-важно. Като едни заключителни слова, понеже днес в обувките на водещия съм аз. И аз искам да изразя също една голяма благодарност към теб, към цялата платформа, към нашия екип за тези, не знам, 9-10 месеца, незабравими моменти, реализирани проекти, неща, за които аз винаги съм си мечтал, пулса на поета, бригаден дневник, това са неща, които аз сам иначе, може би ще да си ги пиша само на ноутс, на телефончето, дето снима в момента. Така че изведнъж да се даде гласност на това нещо, на всички тези трепети младежки и дори да се направи цяла книга за бригаден дневник, за мен това е наистина... 30 страници. 30 страници, да. За мен това наистина е сбъдната мечта. Така че благодаря ти, Мариански. Благодаря CBA, благодаря и на вас, нашите зрители. Наистина се надявам днес аз да съм се представил достойно. Беше не брилянтен. само добре, но и достойно. Казах в началото, ще бъдеш брилянтен и ти беше брилянтен. Благодаря за въпросите. Ще отговорих на много въпроси, които не съм отговарял. Така че да. Благодарим ви, скъпи зрители. Благодарим ви. Сега искам да завършим с нашият мухабет поздрав накрая.